ето земетресение и изкуство. Добре, ай кот. Айде, чао, и аз обичам. Айде, чао. Чао. Бандата скиите, какво? Чакахме половин час преди касите и е това са е вече около връзното на Бордо. Гледайте какво става. Аз трябваше на касите да снимам, поне говорех по телефона. И... The winner takes it all. Имам са 6 км до Коломиерс, до разклона. Са трябва да се пъхна в лево. Ама, че ай да дръпнем лекичко, че... Кара с тоя бус, да. Сега трябва да влезем в лево, защото тия сега като влизат и ще бават. Ще ме пусна. Тук пъв най-лявата лента не е отправо камиони да карат. Иначе тя се движи най-бързо. В смисъл най-бързо. Всички се движат бавно, ама местат тия вляво. Си говори дедо, ами го карай това пикапче тук. Това пред мен са двама дядовци. И то шофера ръкомаха нещо, то другия му обяснява. Музичка. Тъските. Не, сега се движи. Е така да върви движението. Рахат. Иначе. Иначе от тук в дясно се излиза за Ауч. Ош. После съм натам за Ош, имам едно пале. Тук са 16 палета тия. В смисъл те са едно върху друго.
изключение. Имаше место още багаж да се качи, ама... хотел тук. Сега ще минем покрай завода на Airbus. Много пъти сме го снимали. Много е готин, огромен. Обаче скиите какво е? Сигурно след половин час ще сме там. The day before you came. Това негър ли е или какво е? Животно такова. Лоджевицки камион. Отдалече ги познавам, без да видя надписа Лоджевиц. И още един лоджевицки отзад. Ей, самолета, вижте. Сега ще кацне. Това негър пред мен е. Отдай... И страничните джамове са му черни. И шофьорското, и другото пред. Само на играта си потъмняват така джамовете. Така, в Коломиер, с коя зона индустриална търсехме? Зона
Гароусал. Гароусал. Ай, влизи, влизи, пич. А, то от кога го изпреварих? То откъде се появи от тук влезна? А, то го изпреварих много отдавна. Той е излезнал там, където пише ауч. 100%. Чай да изгасима навигацията, че... Аз ми дал Коломиерс. И тя ме води някъде в центъра на Коломиерс. Иначе е това и от дясно и от ляво е на Airbus. Много красива сграда е тая. Снимал съм я много пъти. Гледайте какви клонове, какви огради тук за вода на Airbus. Не знам какво толкова пазат. Ей, ти и двамата с части за самолети. И той и предния. А предното е много особено ремарке. На касите беше до мене. Го гледах. Гледайте какво ремарке. Хипер странно. Гледай го, бе, гледай го, бе. И още веднъж си разсипах кафето. Деви нещастник! Знае, че има забрана и не мога да го изпревара. Нарочно напи спирачките. Всичко наприх кафе, абе. Трябва някой е такъв да го подпра отзад, ама като го удара отзад, аз съм виновен. Така, Джага. Джага е тука, това. Къде е тази зона? Гас, какво беше? Карайте, пичо. А, гледайте, това е изхода за Джагът. Гледайте откъде е опашката. Се направили на... Вчера имаше една тема в то новия сайт, шофьорския. Било много гадно, като чакаш на опашки и някой те пререди. И прережда и тия, пич. Чака. Ето към може да влезе, ама много бързо карам, не мога да спрам. То с леката кола се завре с Берлингото. Така.
аз отида сега на следващото обръщало, ако няма табелка за тази индустриална зона, ще се върна. Поне от тази страна няма проблем за това. Гароусал. Няма, вече излезнахме от Коломиерс. Зак де Гароусал. Като видите, че е така, има задръстване, по-хубаво обиколете и в другата посока няма да има задръстване. С бебето тръгва ми влиза. Бати тъпото копане. Анданте. И той с долу мене, и той за Коломиер 100%, що му бръща посоката и той като мен. Ега ти пет пъти прочетох на Гароусал. Папа, да не е на гарата някаква индустриална зона. Гаро. Защото не съм. Е тук за джагата има много табелки. Обаче така Гароусал даже не съм виждал зона индустриална. А той е някакъв обект Чантие Кастел. Кастел е замък. Някакъв обект е някакъв замък Батимон С. Саш тако. Умер с лице. Гледайте опашката от другата страна. Едва мърда. Ние ако се бехме наредили, щехме да сме някъде много назад. Още, все още. Така, зона индустриал Пахин. Де 4 е.
Така, ще трябва да питам някой за тази индустриална зона. Гарол Усал. Джака Пахин. Това Гарусал, къде ли се намира? Намира в центъра. Тия двамата, ама тия на някакви гелове ми приличат. Няма ги питам в тях. Ето Бокоджията може да го питам. Гарол Усал. Еха, я вижте какви бегачки продават тук. Тук е малко кофти за камиона, но ще влезе да снимам. Или не влизам, тук там си е града. Скидате ли какви бегачки имам, а не се скидат. Така. Индустриалната зона трябва да е некъде насам. Гарол Усал. Топа, няма жив човек, няма кой питаш. Ай, тук можеш да бъде да питам. Вече е късно. Е, в този Чалсон съм разтоварвал. А сега в Чалсон трябва да разтоваря в Ауч, е за Чалсон. Това пале. Единственото, където го воза. А и е тук съм разтоварвал, е там зад тия халета една изолация. Има информация, но то няма как да се спре. Глупости. Бат, информацията са направили някакви реклами на магазини само. Зона Пахин. Каза и тома и трябваше да влезе да питам. Гарол Усал. Д
дали изобщо има такава индустриална зона. Точно от тук, ама разтоварвал ли съм? А да, тухлите тук се разтоварваха, имаше за тухли. Не може се така да. Така. Това е Кнауф, това е изолация. Така, как си се возил? Не мога го намеря до утре това, ако не питам някой. Ей, какво ресторанче, такова старинно, много готино. Готин е хотел. На два етажа. Три къцки. Така, само се набивам в задръстването. За това нещо. Гът, ясно съм поснал парното. То също сутринта вече хладничко, да? Ама вече не е. Гледайте как е изрисуван този камион. Скидите колко готино е изрисуван. Спрех в квадратчето. Отивам да питам за тази зона. Ай, вандата! Ай, много весело и умната.